Хора, съжалявам, че нямаше епизод вчера, но трябваше да решаваме едни много сериозни делови проблеми. За жените! С големите ***чи! Както и да е. Нали празнувахме 3 март? От всякъде се чува химна и всички социалните мрежи ни поздравяват като честит 3 март, българи! Или да се гордеем, че сме българи братя. Разбира се, на латиница, с главни букви и с четворки и шестици вместо че и ше. Но никой от тези братя българи не е толкова посветен на празника, колкото този горд българин, който ще ви покажа сега. Рижа стои мирно на химна. Аз до сега си мислех, че само Гарфилд може да стои на два крака. Или всъщност това е брат му. Както и да е, не знам дали забелязахте, но нашия сънародник дори си клати опашката в так. И най-важното, в един момент дори се опитва да си сложи лапа на сърцето. Това е и смешно, и впечатлящо, и плашещо едновременно. Не мислите ли обаче тази котка ще е идеална за реклама на Космодиск? Все видеото е фейк, до толкова доколкото химна е добавен допълнително и котката не е българска, се казва Роки, но реално стои на крака около 46 секунди и дори сменя позициите няколко пъти, което и е достатъчно за да направи интернет звезда. Майде на физиката, ще правя каквото си искам. Мяу. Котките са яки. Но след кратко интернет поручване открих, че това всъщност е напълно възможно, имайки предвид центъра на тежестта и разните му други там глупости. Но това не го прави по-нормално или по-малко странно. Не знам кой може да е собственика на Роки, но не знам защо не се е сетил да му шие чизми. Не че имам идея какво общо има котарак с чизми. Хора, случвало ви се да се напиете като Кирки? Ние сме пияници и ще участваме в шоуто Максимум 3. Да, долу-горе като тези момчета. Та случвало ви се да се напиете до козирката и да прегладнеете страшно много. Наскоро ни типове са успели да заснемат дядо ти в подобна ситуация. Do not collect $200. You are going straight to hell. Stop. I am embarrassed to be with you. I am embarrassed to be at this table. Какво прави тоя? Лут ли е? Всеки знае, че салфетките са безвкусни без кетчуп. Не, шегувам се, надявам се наистина току-що си ном на салфетката. Виното беше превъзходно сърно. Пилето беше малко сухо. В интерес на истината салфетката може и да е вкусна. Никога не съм опитвал, но съм чувал, че в някои страни няма нищо по-хубаво от яйца с бекон и салфетка. Особено след тежка вечер. Просто се чудя дали може да си използваш като туалетна хартия след като я изакаш. Или ти нямаш нужда от такава, тя на излизане си чисти всичко. Това ще си остане мистерия. А не, сериозно, това е толкова фиркан, че нищо чудно и чинията да изяде. И това не е ли това доктор от CSI или Шон Конери да ни показват някаква нова мода в вегетарианството? Не, тя да ти си е. И сигурно е доста странно да си в твоето семейство. Какво ли е да е баба ти? Както и да е, довърши си пакета и си вари в стаята. Хора, вижте това видео. Сега обратно към мен. Сега обратно към видеото. Сега обратно към мен, сега обратно към видеото и обратно към мен. Проверихте ли се, че аз и човека във видеото не сме един и същи човек? Да, за щастие не съм този професионален скиор, който се опитва да направи рутинно спускане с ски. И да, щом аз ви го показвам, 100% ще свърши добре. Ръкавиците добре ли са? Той умря ли? Това трябва да е най-доброто циганско колело в историята на ски спускането. Не бих нарекал това фейл, защото си е чист уин. Но все пак е по-добре от братска Русия, където от снега прави циганско колело върху теб. А и съм почти сигурен, че Чък Норис го бутна. Просто казвам. Това дали не е някакъв нов кунг-фу стил, защото е доста добър. Или може това да е просто черна, снежна нинджа. Просто казвам. Изражението му накрая говори само. Жив ли съм? Подявалите инструктора пак ме излъга. Но знаете ли кое никога не лъже? Коментарният въпрос на деня, който идва от потребител с ник БЕМ. И той пита. Той е доста добър. Та, ако котките можеха да говорят, какво биха ни казали? Оставят своите интересни и креативни отговори в коментарната секция или във Facebook 123. Но благодаря ви, че гледахте днешният епизод на Максимум 3. Аз съм Макс и чакам вашето видео. Хора, и набързо, за който не е видял, Максимум 3 е вече вторник и петък. Знаете как е, лекции, мекси, няма как. И това е май. Ще се видим отново след няколко дни. Та, кажете ми, хора, ако можете да не плащате за нищо един ден, какво бихте направили? И пертути, и стафини пиперони. Гледайте Максимум 3, всеки вторник и петък. Максимум 3.
Спорники, Петър. Искаме да запитаме феновете. Харесват ли предаването на Макс? И ако харесват, да покажат и своите коментари.